тази сутрин продължава с тема, за която ще говорим и малко по-късно в предаването. Започна масовото тестване на най-малките ученици в Благоевградско. Вчера повечето училища останаха затворени въпреки доставаните на време тестове. Какво се случва днес в начално училище Паисий Хилендарски в Банско? Това ще ни разкаже Екатерина Николова. Добро утро! Добро утро! С голям ентусиазъм от страна родители, учители и ученици започват тук днешния ден след дългото прекъсване за онлайн обучение. Виждате тук колектива, който след малко започва да тества децата. Очаквате ли проблеми в този процес, госпожо Тренчова, директор на училището? Добро утро на вас и зрителите на BTV. Не очаквам никакви сътресения, тъй като това, което направихме ние предварително, е достатъчно пълно, достатъчна информация са получили нашите родители. Подготвени. Каква е организацията днес? В 7 часа започва тестването на учителите, които нямат зелен сертификат. Децата влизат поетапно. В 7:30 влизат четвърти клас, 8 без 20 трети, 8 без 10 втори клас и в 8 часа първи клас. Виждаме доста родители. По-скоро подкрепа ли срещнахте от тях или съпротива? Едно огромно благодаря от вашия ефир на нашите родители. Изключителни хора, които ни подкрепиха и отново ни дават зелена светлина в общото благо за нашите деца. При нас е Мила, майка на първокласничка Виктория. Защо се съгласихте вашето дете да бъде тествано и вие да бъдете доброволец? Защото смятам, че мястото на детето е в училище. Още миналата година, когато беше в подготвителна група и тази година, когато се наложи да учи онлайн вкъщи, не е това най-добрият начин за обучение. Вие се съгласихте да ни покажете как се тества дете, за да покажете на всички, че не е страшно за родителите. Да започнем с този процес. Да започнем. Докато тествате, ние ще попитаме и учителите. Господин Кавърков е тук, преподавател по физическо възпитание и спорт. Вие също сте сред учителите, които ще тествате децата. Има ли нещо, което ви притеснява в този процес? Не, въобще не се притесняваме. Мислиме, че сме подготвени. Мислиме, че децата ще справят. Може би първия път ще ни бъде малко по. Така да се опознаваме с движенията и действията, но смятам, че после няма да има никакви проблеми. Всичко става за минути и ми се трябва, че се справим всичко. Добре, благодаря. Сега какво следва, Мила? Сега трябва да събере колкото е възможно слюнка и да я сложи тук. Успя ли? Добре. След което с тампончето, вероятно. С тампончето трябва тампончето хубаво да бъде обрана каквото е събрано. Имате опит? Преди това, предполагам, сте го пробвали няколко пъти, минахте някакво обучение или се интересувахте от интернет клиповете? Ами, по-скоро интернет клиповете, които дадоха достатъчно добра беше демонстрацията. Мисля, че сега трябва хубаво да разбъркаме тампончето в реактива. Така. И след това полагаме на теста, вероятно? Да, след това го затваряме. Нужда от помощ им искате ли? Имате не. Ли? Добре. Трябва хубаво да се разбърка. Счупва се отгоре капачето и се капват три капки. И чакаме резултата. И чакаме резултата. И преболедувахте ли у дома коронавируса? Не, аз не съм боледувала. Вакцинирана съм от март месец. Колко време чакаме резултата? 15 минути максимум. Добре, докато изчакваме резултатите на малката Виктория, госпожо Тренчева, колко деца днес ще влязат в класните стаи? По подадени декларации от родителите, днес трябва да влезнат 197 деца в училище. А колко са от общата бройка? 85% от децата
чието родители са заявили желание децата да се обучават присъствено. Имаме един клас, където има 17% от родителите заявили присъствено обучение. Тези деца ще се обучават в електронна среда от разстояние, в което не виждаме ние нищо лошо. Това е решението на техните родители. Тук има и други преподаватели. Да ви попитам, притеснява ли ви факта, че в един клас ще има деца, които ще бъдат присъствено и тези от другите пък ще бъдат от вкъщи? Тогава как ще протече този процес? Преподавател по какво? Аз съм класния ръководител на малката Виктория с първи клас. Имате ли такава ситуация? Нямам, господин. При мен да ви кажа, всичко е 24 деца. Всички днес ще бъдат тествани. Но наистина за колегите, при които има малко ученици, които ще останат онлайн, малко е притеснително, защото трябва едновременно да бъде камерата в стаята, за да може и детето, което е от вкъщи, да наблюдава урока, въпреки че има и някои неудобства, но това е решение на родителите. Ние не можем да коментираме, но голямата част от децата ни, виждате ги, са тук. Добре, само да погледнем теста как върви към момента. Явно още раничко. Раничко, показва се една съвсем бледа една чертичка, което означава, че за момента тестът е негативен. Госпожо Тренчева, последно към вас. Персоналът ви, повече преподавателите вакцинирани ли са, преболедували ли са? Има ли преподаватели, които отказват да се вакцинират и трябва да им се правят тестове два пъти седмицата? Какъв е процентното съотношение, какво е? Над 50% от персонала в училище е вакциниран. Целият персонал е преболедувал COVID. Аз съм им направила изследвания за антитела и бързи тестове. Колегите, които нямат зелен сертификат, не отказват да се тестват. Сега, като в 7 часа започна тестването на учителите, има ли... Всички са негативни. Така че ние можем да почнем един спокоен учебен процес днес. Виждате, училището е огласено от музика, цари спокойствие. Най-важното е, че имаме доверието на нашите родители. Когато те ни подкрепят, когато обществения съвет, училищното настоятелство, представителството на родителската общност ни вярват, всичко ще бъде наред. Благодаря ви. Така ние се убедихме, че една приятна музика всъщност вътре в училището посреща всички ученици тук в началното училище. Теста за сега виждаме, че негативен ще бъде. Това е от тук, от Банско. Благодарим на Екатерина Николова. Наживо ни показа как се случва тестването при децата. За пореден път видяхме отрицателен, негативен тест. Хубави новини. Дано наистина децата ни да имат възможност да учат присъствено. Това зависи, разбира се, и от родителите, и от всички нас, за да бъдем отговорни.